душа. От гола земя той започна да гради, замък от приказките построи. Георги Тумпалов, мъж смел, от камък и желязо замък е изплел. В Равадиново дворец се издига хиляди хора там да събира. Ей, Равадиново, замък чуден и голям, създаден с много труд и с майстор лък голям. Георги е героят, с ръцете си твори